Пет факти за мен. Няма да ви казвам очевидното умен, красив и скромен, затова нека продължим нататък. Факт номер едно. Обичам котки. И котенца. Мяу! Обичам котки! Обичам котки! Обичам котки! Факт номер две. Ненормален. В смисъл подчертавам. Не терен нормален. Просто не твърде, че съм нормален, но не твърде, че съм ненормален. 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 Не нормален. Не нормален. Дефинирах ли го като хората? Май не. Еми, не нормален. Факт номер 3. Доста съм срамежлив. Понякога не... Събрах си мисълта. Щях да казвам, че... смисъл в интернет пространството може би не изглежда така, но съм доста срамежлив. Като цяло. Зачервих се. Вижте как се зачервих само. Факт 4 май стана. Аз съм червоугодник. В смисъл дефинирам... Как да го дефинирам? Еми... Наблягам на качеството на храната. Никога на количеството. И май съм капризен. Не знам. Има неща, които не харесвам и оттам не мога да ям всичко. То всъщност, ако ям всичко, май съм прасе. Така че не ям всичко. Много неща ням. Или не знам. Но и много ям. Много неща. Обичам хубави неща. Нещо трябва да е вкусно. Свински врат, брат ми! Много обичам свински врат. И след това върви много... Не точно каменица, ама върви с бир. Факт номер 5, майка. Не ползвам никакви наркотици. Но не съм против всички наркотици. Но не ползвам и оплаващи вещества. Това не чертая, не свивам. Пергели не ползвам. И да, такова, игли. И... Абе, не съм друсам. Не съм мажа. И носа нещо чатат. Ама не го пудра. И май взех да говоря много глупости. Да. Да. Не на наркотиците и те то тук повечето. Трябва малко да си по-слаб и отиваш. Не е хубаво. Чао. Отивам си. Отивам си! Споменах ли, че не ползвам наркотици? Да, малко казах. Дали го казах? Понякога изглежда, че ползвам... Не ползвам наркотици. Абе, казах ли, що правя това видео? Имам въпрос в Ask, където можете да ме намерите на чай си видим профила на мен. Значи ask.fm наклонена кле 4.0. Там може да ми задавате въпроси и като цяло правим и видеоотговори, защо не. Но трябва да е нещо интересно, някакъв бърз въпрос, такъв няма направя видеоотговор, но на интересен въпрос бих направил видеоотговор, както в момента този видеоотговор го правя. На въпроса я кажи 5 факти за себе си на видео. И това беше. Може да ме намерите във Facebook и къде ли не. Абе, не съм труден за намиране, но понякога съм труден за рисуване. То прелест как да нарисуваш. Ай, чао. Подлитам!